крайне меки бяха. Манка на тази. Как да, какво си има като това да пиятни са? Ело, и го удар бият, и ти хай меки деда. Кой да каза ли? Тапар, тапар, болке, ама ти ман хале да бия. Кой да хако да бия? На го да бия, на го да бия. Кара, ти на го да бия, лекин го да бия. Деха, чак. Люта на бия!